Като швейцарски часовник на Балканите, да започнем с около 5 минути по-късно. Дадохме малко толеранс заради трафика, все пак някой може да закъснее преди да сме започнали. Здравейте на всички, името ми е Георги Георгиев, заместник-председател съм на Асоциация за инсулт и афазия, организатор на днешното събитие с подкрепата на Българското дружество по инсулт. Техен представител малко по-късно ще вземе отношение в лекционната част. Най-напред, както обичаме да казваме, да си подредим къщата. Този формат на Блиц конференция е създаден за това да може интензивно да се предостави информация, след което в цялост, като придобиете представа, да имате възможност да зададете въпроси. Така че последните 10 минути на първият ни час ще бъдат отделени за въпроси към лекторите, които са по това, което е известно като информация. След което ще имате около един час възможност за неформални контакти с всеки един от лекторите на чаша кафе и надявам се да ви донесете нещо да се подкрепим, защото ще стане така. Започваме с това каква е идеята на днешното събитие. Днешното събитие е насочено към журналисти. Медиите са в фокуса ни като организация пациентска, поради причината, че много често, може би в хода на събитията, които се случват, забравяме да обърнем достатъчно внимание на вас, като отразяващи това, което се случва като събитие. И поставяме целият товар в разбирането на материята в крачка, като ваше време, което обаче не винаги дава добри резултати. Не само защото не може да се изяснят качествено съществените проблеми, които съществуват в съответната материя, но и защото губите енергия за неща, които вече са готови и можете да ги получите без да влагате усилия в тази посока. Така че решихме в нашата пациентска организация да направим един цикъл от няколко такива блиц конференции, в които да концентрираме информацията, свързана с инсулт, разбира се, от гледна точка различна, на различните участници в целия този процес. Ще стане дума за това колко разнородни са участниците в процеса инсулт, както в страната, така и в международен план. И цялата информация, която предоставяме по време на тези блиц конференции, ще я натрупаме и ще ви бъде предоставена в последствие за справки, за употреба свободна, така че да имате възможност да се възползвате от това, което ние знаем, като наше малко парче от неизвестното и да тръгвате от тази позиция напред в посока на търсене на съществените проблеми. Най-напред на мен се пада не лесната задача да въведа в темата инсулт. Ще се постарая да го направя по един не съвсем медицински начин, но за сметка на това пък се надявам да бъде достатъчно разбран, за да може да се концентрира върху проблема, който възниква от инсулта. Инсулта представлява извънредна ситуация. Преди всичко искам да обясним това. Това не е заболяване, което стартира в някакъв период от нашия живот, има своите симптоми, имаме възможност да реагираме. Ние можем да превентираме този инцидент, но въпреки всичко това е извънредна ситуация, това е инцидент. И от тази гледна точка той настъпва внезапно в нашия живот. И другото, което е много съществено, е, че инсултът ни прави неспособни да помогнем сами на себе си в по-голямата част от случаите. Тоест, от критично значение за цялото общество е да бъде ясно познанието какво трябва да се направи в ситуация на инсулт, да може да бъде разпознат инсулта от хората около нас. Как изглеждат нещата вътре в нашия мозък? Когато се случи този инцидент, спира кръвоснабдяването в дадена част на нашия мозък. Когато това се случи, засегнатата област спира да функционира нормално и
В резултат от това ние губим способности, които иначе дори може да не обръщаме внимание. Като способността да говорим, способността да движим тялото си или определени части от тялото си, способността да разбираме другите какво ни казват, да се ориентираме в пространството, да пазим равновесие. Почти всичко, което е заложено като функция в нашия мозък, т.е. това, което управлява нашето тяло. Има два вида инсулт, основно. Единият е така нареченият хеморагичен инсулт, или това е спуканият кръвоносен съд в мозъка. Другият вариант е исхемичният инсулт, който е запушване на кръвоносния съд. За наша радост, по-малък процент на разкъсаните съдове или на хеморагичните инсулти. Виждате, приблизително 85% са запушените, 15% са разкъсаните съдове. Не може да не си задавате въпроса, кой е изложен на риск. Ние като пациентска организация казваме, всички са изложени на риск. И причината не е защото искаме да създаваме тягостно напрежение в обществото, а защото най-малкият пациент, който проследяваме, е на 2 години и половина. И наистина инсултът се случва във всяка една възраст. Това е инцидент. Какво бихме могли да направим? Казахме, че това е случайен инцидент, който може да се случи, но въпреки това има рискови фактори, на които ние можем да обръщаме внимание в хода на нашия живот. Има две групи. Такива, на които можем да влияем, и такива, на които не можем да въздействаме. Да изясним най-напред тези, на които можем да упражним контрол. Високо кръвно налягане. Приемаме границата от 140 на 90 за предел, над който определяме високо кръвно налягане, разбира се, ако то се поддържа. Защо това можем да контролираме? Можем да го контролираме изключително лесно, вече медикаментозно, за всяка възраст, а в България дори почти безплатно, с определени медикаменти. Така че не виждаме никаква причина да не правим това, независимо от възрастта си. Всеки човек с високо кръвно налягане, което бива контролирано, може да преживее точно толкова, колкото и човек, който няма високо кръвно налягане. Така че обърнете внимание на това. Това е и най-честата причина за инсулти в страната, не само в страната, и очудващ факта, че точно този рисков фактор е възможен да бъде контролиран изключително лесно. Наличие на сърдечно заболяване, диабет, това са другите фактори, които също могат да бъдат контролирани, профилактирани. Пушенето, включително и на електронни устройства, прекомерната употреба на алкохол, употребата на наркотици, някои наркотици по-специално, но за това в момента няма да обръщам повече внимание. Липсата на движение и затлъстяването. Това е нещо, което доскоро беше определено, може би, като следствие от промяната ни на начин на живот и така нататък, но всъщност, ако се замислите, това е, може би, новата еволюционна стъпка. Ние трябва да променим наистина мисленето си по отношение на това как съществуваме, защото ние вече не съществуваме по начина, по който това се е случило преди повече от 100 години. На нас все по-малко ни се налага физически да се трудим, за да можем да се издържаме. На нас все по-малко ни е необходимо да извършваме физически движения, за да можем да извършваме определени действия в нашия бит. Имаме толкова много улеснения, че практически на нас ни е по-лесно в момента да не се движим. Само че, за да можем да се адаптираме като организъм към тази промяна, ние ще трябва все пак да променим и част от биохимичните процеси, които съществуват в нашето тяло. Това обаче е еволюционен процес, който ще отнеме повече години, отколкото ние ще съществуваме с вас, така че е по-разумно да направим по-трудната наглед, но по-правилна стъпка, и именно да започнем да се движим по-често.
Високият холестерол и липидите в кръвта също можем да контролираме, можем да ги отчетем. Има възможност в момента с добра профилактична програма, която е безплатна, финансирана от Здравната каса, макар да не е чак толкова често прилагана, все пак обхваща рисковите, основните рискови групи, така че и в по-ранна възраст може да бъде установена подобна аномалия, тя да бъде контролирана. Употребата на противозачатъчни хапчета, по-скоро става въпрос по-конкретно за комбинираните контрацептиви. Те също в продължителен период от време изменят съответно хормоналния баланс в организма, което води до съответните следствия, в нашия случай проблеми с съдовата система. Предсъдното мъждене, това е нещо, което можем да установим вече благодарение на новите апарати за мерене на кръвни от домашни условия, така че при наличието му можем да го контролираме. Също е фактор, който може да бъде контролиран. Предходни мини-инсулти, тях можем да ги вземем предвид, за да може съответно да менажираме нашия начин на живот, така че да не се повтарят. Ние сме в челната статистика по отношение на последващи инсулти след първичния, за съжаление. Което означава, че независимо, че веднъж вече се е случил такъв инцидент, който е много категоричен в нашия живот и ни е променил цялото съществуване, продължаваме да неглижираме и това съответно води до утежняване на ситуацията в бъдеще време. Високото количество на червени кръвни тълца или изгъстяването на кръвта, което също е предпоставка за получаване на запушване. Казахме, това е един механичен процес, който е много лесно обясним. На какво не можем да въздействаме? Естествено, наследствеността, на пола, напредването на възрастта, на предходния инсулт. Когато си говорим обаче за пол, искам да обърна внимание, че и в световен мащаб и в България, включително в момента тенденцията е, че жените започват да получават повече инсулт, отколкото мъжете и в по-ранната възраст. Доскоро беше обратното, сега в момента обръщаме тенденцията. Дали това е причина, защото ние мъжете изчезваме поне като българи, по-малко сме и съответно чисто статистически, математически е по-лесно да получим по-малък брой инсулти спрямо повечето жени. Това времето ще покаже, но не ни се иска да разбираме каква е причината, бихме искали да елиминираме проблема по възможност. Обърнете внимание, че до сега си говорихме за рискови фактори, които обаче по нищо не се различават от основните рискови фактори в основната група хронични незаразни заболявания. Контролираме ли тези, които имаме възможност да контролираме, ние превентираме инциденти, заболявания в нашето тяло по отношение на всички основни жизненно важни органи и то в дългосрочна перспектива. Тоест, с една разумна програма за промяна на нашия начин на живот бихме могли да си осигурим по-продължителен живот за себе си и, разбира се, удоволствие и щастие за нашите близки. Разбрахме какви са рисковите фактори, сега бих искал да минем върху частта как да разпознаем инсулт. Ако разпознавате симптомите на инсулта и действате бързо, можете да спасите нечий живот. Надежда за бъдещето или красотата на спомени от миналото. Научете симптомите на инсулта, защото всяка минута е ценна. Защо всяка минута е ценна? Доцент Клапачки после ще ни обясни, както и неговата колега, но аз искам да фокусирам вниманието и върху симптомите, като за краткост най-напред ще се концентрирам върху трите симптома, които са най-съществени. Повисването на ъглите на устата или асиметричното изменение на лицето. Това е много характерен симптом, който се проявява при почти 100% от случаите, така че не може да бъде сбъркан. Изтръпването или слабостта в ръцете или в едната от ръцете. Проверката за това дали съответно е настъпило едното събитие, провисването на лицето, може да накарате човека също това да се усмихне. Това няма да му бъде посилно, ако е парализиран един от лицевите нерви. По отношение на теста за ръцете, можете да го помолите да вдигне паралелно двете си ръце. Ако едната изостава видимо или не може да бъде повдигната, това е достатъчно като индикация.
Нарушение в говора. Нарушение в говора, което обаче е в голям спектър. Забележете, че може да изглежда така, все едно, че човека нещо временно се е бъркал, разконцентрирал, разменил няколко думички, няколко буквички или примерно поради някаква причина казва нещо, което не е контекстуално адекватно. Накарайте го да повтори един простичък израз. Аз винаги казвам, тревата е зелена, защото е много прост и се запомня в пролет, всички вече са инспирирани от хубавите цвета и зелената навън. Тревата е зелена и лесна да се запомни, но е невъзможно почти да се възпроизведе в такава ситуация. И това ще ви даде адекватна представа за това, че е наличен този симптом. Към тези три основни симптома можем да добавим още и след малко ще стане дума за тях. Но наличието на дори един от тези симптоми е основателна причина да се позвони на 112. Правилното действие е позвоняване на телефон 112 и съобщаването за това, че има инсулт. Не, че се съмняваме, че има инсулт, а че има инсулт. Разликата между едното и другото е, че ако кажете, че се съмнявате, че има инсулт и те няма да бъдат убедени от другата страна, няма да се вдигне флагчето на най-висок приоритет за вашия случай и може да се наложи да изчакате часове, докато се освободи линейка за вашия приоритет. В другия случай, вие ще се с приоритетност най-висока и съответно веднага ще се ротира линейка към вас, за да може да бъде отработен този пациент. Какво друго обаче е възможно да бъде забелязано и как да постъпите правилно? С няколко думи две ситуации. Най-напред започваме с ситуацията, в която виждате човек на улицата. Представете си един човек, който в момента върви много неустойчиво, движи се като пиян. Заставате до него, задавате му няколко въпроса, той заваля говора като пиян. Само че не ви мирише на алкохол. Такъв случай имате. И то с медицинско лице, който обаче, за съжаление, на една бензиностанция много късно е бил разпознат, че е получил инсулт. Всички са мислили, че човек е пиян. Но ето факт, два от симптомите, като един от тях загубата на равновесие не е сред основните три, които разгледате. Освен загубата на равновесие може да бъде загубено или частично, или напълно, или компрометирано зрение. Може да бъде засегнато зрението на едното око, на другото око, може да бъде размазано виждането, може да бъде отдалечен образа от вас, може да бъде по всякакъв начин компрометиран. Това също е симптом, който може да се причини към останалите. Когато има загуба на добра функция на вестибуларния апарат, често има гадене, повръщане, така че това може да се добави също към картината, която може да бъде видяна. И така, какво е правилно да се направи, ако забележим това? Първата ситуация е навън. Ако познавате човека, вдигате телефон 112, съобщавате за инсулт, знаете името на човека, съобщавате името на човека, възрастта на човека и всичко, което е важно да бъде казано е дали той е на кръворазреждащи лекарства, ако знаете това, дали примерно приема някакви лекарства, които са за диабет, дали приема лекарства, които са за високо кръвно. И ако знаете това и знаете дали ги е приел сутринта, съобщете го на телефон 112. Това е важна, ключова информация, която по веригата после ще спести време за този човек, което е много важно. Не, че няма да бъде тестван и последствие да бъде направено отново проверка на всичко това, но е съвсем различно, когато пристигне с този пакет данни пациента в спешното звено. Ако ситуацията е в къщи, направете същото, каквото казахме в момента и по възможност не придвижвайте пациента, не го премествайте, оставете го там, където се намира. Освен ако той самият не може да се движи в момента, тогава бихте могли да го разположите просто на леглото. Но не правете други движения. Ако не познавате човек, направете всичко, освен това, което не знаете. Но правилото е това. Единственото вярно решение в случая е да се позвони на телефон 112. Така,
Има няколко особености, които напоследък се забелязват, които е хубаво да бъдат отчетени в цялата тази ситуация. Казахме за трите симптома, казахме за допълнително няколко, но това, което не знаете, е, че инсултът може да настъпи постъпателно в доста по-голям период от време. Това е нещо, което ние се сблъскахме като пациентска организация в Ирландия с наша аналогична организация и видяхме едно прекрасно младо момиче, което е получило нейният инсулт в рамките на 3 дни. Постъпателно, влошавайки се постепенно, но с изключително различна картина от това, което до сега коментирахме. Имало е гадене, имало е главоболие силно, имало е повръщане, след което има загуба на сили допълнително. Но съгласете се, в домашни условия това много прилича на един тежък грип. И за никого не е било дори в представата да оприличи ситуацията на инсулт. На такова младо момиче, 20 няколко годишно. Така че има такава възможност да се прояви по този начин инсулт. Това го казвам просто за общо знание. Разбира се, никой не изисква от неспециалисти да правят диагностика. Но имайте едно на ум в една ситуация и следете внимателно за развоя на симптомите, за да може да алармирате на време. Това, което ще кажа накрая, може би малко забавно за вас, е, че нашата Фиона, така се казва колежката ми в Ирландия, е била закарана до спешния център от пожарната. Оказва се, че в Ирландия пожарната също работи в състава на спешната медицинска помощ и те също могат да превозват пациенти, което не е лошо, може би, да се замислим при нас дали не е възможно да се почерпи от този опит. Всичко, което казах до момента, го резюмирам в следващите 4 минути, в нещо, което е забавно и вярно ще ви разтуши след монотонния диалог. Someone somewhere in the world experiences a stroke, and 1 out of every 6 people will have one at some point in their lives. Strokes deprive brain cells of oxygen and are one of the most common causes of death and a leading cause of preventable disability. When someone experiences a stroke, quick medical care is critical and can often help avoid permanent brain damage. But what causes strokes in the first place, and what can doctors do to treat them? The brain makes up just 2% of your body's mass, but consumes more than 20% of the oxygen in your blood. That oxygen is carried to the brain through a system of arteries. Carotid arteries supply the front of the brain, and vertebral arteries supply the back. These are connected to each other and divide into smaller and smaller vessels that get billions of neurons the oxygen they need. If the blood flow is interrupted, oxygen delivery stops and brain cells die. There are 2 ways this can happen. Hemorrhagic strokes are when a perforated vessel allows blood to leak out. But the more common type is the ischemic stroke, when a clot blocks a vessel and brings blood flow to a halt. Where do these clots come from? On rare occasions, a sudden change in heart rhythm prevents the upper chambers of the heart from contracting normally. This slows down blood flow, allowing platelets, clotting factors, and fibrin to stick together. The clot can be carried up towards the arteries and blood vessels supplying the brain, until it gets to one it can't squeeze through. This is called an embolism, and it cuts off the oxygen supply to all the cells downstream. The brain doesn't have pain receptors, so you can't feel the blockage itself. But oxygen deprivation slows brain function and can have sudden, noticeable effects. For example, if the affected area is responsible for speech, an individual's words may be slurred. If the stroke affects the part of the brain that controls muscle movement, it can cause weakness, often just on one side of the body. When this happens, the body will immediately try to compensate by diverting blood flow to the affected area, but this isn't a perfect solution. Eventually, the oxygen-deprived cells will start to die, leading to brain damage that may be severe or permanent. That's why it's important to get medical care as fast as possible.
The first line of treatment is an intravenous medication called tissue plasminogen activator, which can break up the blood clot and allow blood to flow again in the compromised artery. If it's delivered within a few hours, this medication greatly increases the chance of surviving a stroke and avoiding permanent consequences. If tissue plasminogen activator cannot be given because the patient is on certain medications, has history of major bleeding, or the clot is particularly large, doctors can perform a procedure called an endovascular thrombectomy. Using a fluorescent dye that illuminates the blood vessels under a strong X-ray, the physician inserts a long, thin, flexible tube called a catheter into an artery in the leg and maneuvers it all the way to the blockage. A retriever is passed through this catheter. It expands and anchors into the clot when it's just past it. The catheter then pulls the clot out when it's removed. These treatments need to be delivered as soon as possible to preserve brain function, which means figuring out fast if someone is having a stroke. So how can you tell? Here are 3 quick things to try. 1. Ask the person to smile. A crooked mouth or facial drooping can indicate muscle weakness. 2. Ask them to raise their arms. If one drifts downward, that arm weakness is also a sign of a stroke. 3. Ask them to repeat a simple word or phrase. If their speech sounds slurred or strange, it could mean that the language area of their brain is oxygen deprived. This is sometimes called the FAST test, and the T stands for time. If you see any of those signs, call emergency services right away. Lives may depend on it. Благодаря ви за вниманието. Давам думата на... Статистиката за България ще я пропусна, ще ми позволите, защото ще бъде засегната малко по-късно. Само ще обърна нещо внимание, защото по-късно след това ще покажа как функционира всяка една от тези клиники, но аз искам да ви обърна внимание специално на областта Ямбол. Вижте колко на брой и къде са разположени клиниките. Чисто географски локализацията е много неудобна и много неподходяща. Почти всеки един от останалите, всяка една от другите области имат по няколко звена или могат да използват на съседна област звено. Но тук в Ямбол имаме много неприятна ситуация. И тъй като взех повече от времето, което ми се полагаше, благодаря ви за вниманието, давам думата на инженер Галина Добрева, която ще ви запознае с нашата пациентска организация и ролята ви. Благодаря ви, че сте днес с нас по една тема, която предшества Европейския ден, Ревматичния ден. Той е посветен на осъдимостта за инсулт. Има един друг по-сериозен ден в света, който е 29 октомври. Но оказва се, че за инсулта не трябва да се говори, да се мисли само в 2 дни в една календарна година, защото той може да бъде наистина опустошителен като ефект. Защо всъщност се стигна до създаване на Асоциацията за инсулт и афазия? Моя личен случай с инсулта на майка ми, който преобърна целия ми свят, живота на семейството. Тогава, когато получих обаждането от аптеката, където тя работеше в навечерието на Бъдни вечер, въобще не повярвах дори на сигнала на нейните колеги, а всъщност наистина се оказало, че не вижда екрана, споделила е това, казала е, че вярва мишката. Колко часа са минали от това, че тя всъщност е и замълчала. Дали са разпознали симптомите, след това линейката, която се обърнаха към мен и казаха, няма свободно място в тази най-близка болница, къде да я водим.
Много пъти след това може да се връща човек към тези спомени. Ако така бях направила, ако това се беше случило, това може би е сходно за всички. В моя случай аз започнах да чета цялата налична литература, естествено не във Фейсбук и в Google. Намерих, че има Световна инсултна организация, намерих, че има Европейска пациентска организация. Опитвах се да си организирам този нов, по-страшен живот за семейството, за дома. Наложи се всъщност тя да бъде изцяло от наши грижи. И когато видях Европейската пациентска организация, как там една от жените, която е преживяла инсулт и е адвокат, и сега е на 50 години, а инсулта се е случил преди 20, Грете, на инвалидна количка, в момента работи за пациентското движение в Норвегия и с възстановени някои функции, разбира се, други изгубени, тя продължава да бъде полезна и да вдъхновява другите и да помага на другите с сходни на нейните проблеми. Намерих почти всеки втори, с който аз се срещам, всъщност има в семейството преживял инсулт или изгубил близък с инсулт. Такива хора и около мен застанаха зад концепцията и идеята да се създаде българска пациентска организация и да се опитаме да разберем какво се случва. Ще можеш ли да изключиш дразнителите, въпреки че може да е някой на националната линия, защото в момента тя пренасочва към нас. Темата хронични незаразни болести. Много дълго може да говоря отново за асоциацията, ще разкажа малко по-късно какво правим като пациентска организация. Ключовото нещо е, че всъщност се опитах и успях да изляза от моя личен проблем и от темата как да спася себе си и нея. Тя се радва в момента на правнуци, продължава своята фаза на възстановяване дълго и продължително от 2016 до момента. Не можа да възстанови говора, но пък когато пеем, тя се включва и запява своите любими песни. Много неща може да научи човек в хода на това възстановяване. Сложно, защото инсултите всъщност се оказват, че нито един с друг не си приличат. И пътя на възстановяване е различен за всеки един пациент. Неговото качество на живот е изключително важно, защото то е качество на живот и за семейството. Така че никой не трябва да губи надежда, повече трябва да са хората, които работят в тази посока, да има този качествен нов живот, различен от предишния, да има шанс да се върне на работа един млад човек, както направиха и колеги във Варна, и успяха да помогнат на млад мъж 40 годишен да възстанови своя доход и да се върне на работа и да бъде пълноценен отново, което всъщност е най-голямото постижение, бих казала, срещу инсулта, защото степента на инвалидизация именно при това заболяване може би едно от най-страшните неща. Хроничните незаразни болести, след които е и инсулта, са 41 милиона като случаи в статистиките на Световната здравна организация. В контекста на COVID времената много хора се задават въпроса, свързано ли е това с COVID, има ли повече инсулти. Всъщност, по данни на Световната здравна организация, ежегодно се регистрират 41 милиона случаи, причинени от този вид заболяване, или 74% от всички смъртни случаи в световен мащаб. След тези 17,9 милиона са причинени от сърдечно-съдови заболявания. По-голямата част от тях е идентифицирани именно като инсулт. За България статистическите данни отчитат тежка картина с над 4 пъти повече инциденти на 100 000 жители в сравнение с Европа и относително висока смъртност. Ти ли ще ми асистираш? Прекрасно. Наред с това, в статистиката се забелязва още една тревожна картина, обусловена от факта, че 77% от смъртните случаи, причинени от хроничните незаразни болести, са регистрирани в страните с ниски и средни доходи. Тази картина се потвърждава и от нашата национална статистика. През миналата година в България са регистрирани общо 49 853 случая или 773 случая на 100 000 души, което в сравнение с световните данни
около 157 души на 100 000 са над 4 пъти повече тук в тази малка страна. В сравнение с средноевропейските данни, констатирани с почти 7 пъти по-висок брой инсулти, отново в България, по отношение на смъртността, страната ни има около 4813 смъртни случаи или 75 на 100 000 население. При референтни стойности в Европа между 30 и 170. Отново обръщам внимание, че в това число регистрирани малко над 7% случаи под 55 години, като 15 са починалите под 35 от инсулт. Да изясним мащаба и значението на инсулта за българското общество. Трябва да погледнем, може би, към статистика, която крива по-голям период, т.е. изминалите 5 години. Това е период, обхващащ пандемията с COVID-19. Общо регистрираните случаи за периода са 250 283. Средно за една година в страната сме регистрирали малко над 50 000 случая. През периода са починали 25 962, средно по 5192 на година, или 10%, около 10,4% от регистрираните случаи. За сравнение, за трите години на пандемия COVID-19 в страната са регистрирани общо 1 339 937, починалите са 45 135 или 3,3% от заболялите. При съпоставка на данните ясно се появява трикратно по-високата смъртност от инсулт в сравнение с COVID-19. Същевременно, след тези 5 години са останали 224 321 засегнати от инсулта българи, които трябва да се справят с живота си по този нов начин. 22 500 от тях са с тежка инвалидизация, а 60 000 или близо четвърт, това са статистиките и в света, за съжаление около 25% от преживелите инсулт са засегнати от афазия или нарушаване на говора. Всичко това е написано на етикета на нашата черна кутия. Какви са причините обаче всъщност да се случва всичко това? И ние търсим обяснението. Много често, когато съм навън в форуми в Европа, а и последната ни среща в Страсбург с всички евродепутати, въпросът към нас беше: защо в България сте лидер? А това е много страшен въпрос. Защото да те питат защо сте носителите на златото и гимнастиците на света и носителите на златните медали по математика е голяма гордост. А когато те зададат този въпрос, няма отговор. Ние като пациентска организация продължаваме да работим много устойчиво, именно да търсим причините, защо това се случва в България. Разбира се, много участници има в този процес. Това са държавните ресорни органи, органите на местно самоуправление, съсловните лекарски организации, пациентските, останали други организации, терапевтите, образователните институции, работодателските организации, религиозните общности. На фона на такива статистически данни, всъщност, в такава среда ние започваме дейността си преди 3 години и се опитваме всъщност да намерим баланса не само в отговори на тези въпроси, които поставих, а и да опитаме да защитим интересите на всички тези пациенти, на тези много наброи българи, които живеят своя живот с инсулт. Кои са партньори в целия този процес? За щастие, Министерството на здравеопазването протяга ръка на всички наши инициативи. Ние сме сред основните инициатори да се подпише декларация от Министерството на здравеопазването за приемане на Европейския план за борба с инсулта, като се осъзнава и необходимостта да се създаде национален план на България, защото не е уместно да се копира един европейски документ или рамка. Същността на проблема в България налага комплексен подход и създаване на реален национален план за борба с инсулта, който да има своите ключови показатели, да бъде внедрен на първо място и да бъде измерим в годините. Активно партнираме с Световната инсултна организация, на която сме член, Европейската асоциация на пациентските организации, всъщност в цяла Европа, единствената международно призната пациентска организация в международен план.
с не случайно признание, с което всъщност сме и единствените като страна с член национален координатор по внедряването на национален план от страна на пациентска организация. Ние изповядваме философия на максимална откритост и готовност за партньорство. Възприемаме комплексността на този проблем, наречен инсулт, и даденост, и осъзнаваме много добре нашата роля и място в този процес. Наред с това сме много убедени, че всеки трябва да работи упорито в рамките на своята позиция, но да се взаимодейства активно с всички останали участници в процеса. И това е единствения познат наш подход за успешно справяне с толкова мащабен проблем. Затова броя вида на организациите, с които се партнираме, непрекъснато расте. Ще се спра само на факта, че не само се партнираме с Националното сдружение на общините в България, но и с всички общини директно. За нас е от решаващо значение покритието на страната и от тази гледна точка имаме вече двугодишно много ползотворно партньорство с Български пощи. Чрез тях достигнахме до населени места, в които пощенския клон е последната оцеляла институция за контакт с местното население. За много кратък период Асоциацията за инсулт и афазия извърши първоначален анализ и установява основни проблеми, като липса на политика за профилактика на инсулта, недостатъчно запознаване в обществото, свързано с основните рискови фактори и симптомите на инсулта, логистични проблеми в редица региони на страната, не позволяващи навременна и адекватна здравна грижа за претърпелите инсулт, липса на специалисти и оборудване и така нататък и така нататък. При тази очертала се проблемна картина, Асоциацията за инсулт и афазия разработва краткосрочна стратегия за синергични действия за профилактика на инсулта с едновременен мониторинг на регионални и локални проблеми и иницииране за диалог с ресорните организации и институции по места. Значителни са националните кампании, които успяхме да реализираме. Още като млада организация през 2021 година успяхме да направим кампанията по повод Световния ден за борба с инсулта с излъчване на това видео, което видяхте малко по-рано в Софийския метрополитен и на всички възможни места, където има дигитални екрани, дори на самия площад в община Банско. И тогава 10 общини ни подкрепиха. През 2022 година направихме две кампании, свързани с Европейския ден за борба с инсулта и Световния ден за осъзнатост и борба с инсулта, където вече ни подкрепиха 54 общини. През 2023 година отбелязахме през март месец седмица за осведоменост за мозъка и запознатост за това как работи мозъка. Тогава ни подкрепиха 65 общини. Кампания поредна по повод на Европейския ден за борба с инсулта и подкрепа от 115 общини и 2937 пощенски клонове в цялата страна. Кампания трета за Световния инсултен ден с вече 230 общини и отново тези 2937 пощенски клонове, като благодарение на иновацията, която съществува, се опитваме всъщност да наситим в нашия сайт с благодарение на дигитална платформа, с информация за това как се случват тези кампании, но не само, как в страната всъщност са позиционирани клиниките, къде се намират терапевтите, дори да речем в едно търговище. Мечтата ни е да може да реализираме едно приложение, което много бързо да може да дава тази информация на хората, но тя е достъпна и налична на нашия сайт в момента и се актуализира след всяка една наша кампания максимално бързо и адекватно. Благодарение на технологиите, благодарение на това, че нашия глас се чува, с нас застават вече и световни колоси в областта на комуникациите. Това е Viber и дигиталната платформа и компания ClearWare, с които успяхме да направим не приложение, а по-скоро инфобот, където е събрана цялата информация, достъпна напълно безплатно в платформата Viber, разпространяваща се безплатно, и където всъщност, освен рисковите фактори, симптомите, може да намери човек информация и за подкрепа за живота след инсулт.
официално беше представена с участие на Българското дружество за инсулт. Одобрена е тази платформа от Министерството на здравеопазването. Имаме изключителна необходимост тя да достигне по всички възможни канали, да е известно на хората, че този инструмент съществува и е достъпен и изключително полезен за хората. Най-хубавото нещо, което може да отбележим е, че с минимални усилия всъщност, но благодарение на медиите и на отразяването на това, че съществува този инструмент, от информацията през март месец, от 1000 потребители на 19 април, към днешна дата вече са 2700. Целта е всъщност всеки един българин да има този така наречен своеобразен джобен наръчник в ръцете си и в телефона, за да може да помогне дори на човек, който на улицата е напълно непознат. Ролята ни на медиатор. Много сложен процес е да се навлиза в тази материя. Разбира се, срещна враждебност, нещо, с което аз не съм свикнала, защото съм зодиовен и се оказа, че доктор Георгиев е зодиовен и просто няма пречки. Ние ще продължим нашата работа делово, дипломатично, опитвайки се да убедим всички участници в този процес, че тяхната роля е съществена, всеки един трябва да намери своя път, място и функция в този сложен процес, в който ние трябва да излезем за цялото това общество с готови решения, не да търсим проблема и да дълбаем и отново и навсякъде да ни питат защо са толкова много тези българи, които страдат от инсулт, а да намерим решенията. Това е нашата цел и мечта. Ролята на пациентската организация, Асоциация за инсулт и афазия, е профилактика на инсулта или друго заболяване и е съществена по отношение на превенцията, изграждането на диалог между всички участници в този процес. Идентифицираме проблемите, области и зони и се опитваме да инициираме една политика, създаване на политика, която да е с измерими резултати, така наречените ключови показатели, които също няма да са онези на Европа, а ще са нашите националните показатели, свързани с естеството на проблема в тази страна. Благодаря ви много за вниманието и за подкрепата. Много се радвам на това, че станах медийна звезда, благодарение на тази ми роля. Никой не ме познава в предишната ми роля, но се радвам на подкрепа, на протегната ръка от медиите и изключително вярвам, че правилното поднасяне на проблема и запознатостта на цялото общество чрез медиите е първа стъпка да можем да постигнем тези резултати по нашия дълъг път с малки крачки, но устойчиви. Благодаря и на нашите партньори. Надявам се, че влязох. Компенсират ли време? Добре. Ами, темата е обширна. Благодаря, че сте с нас. Не, аз мога само да говоря за благодарности, защото беше споменато. Това, което инициира всъщност наистина някаква програмяна, някаква политика, ще видите през годините, наистина беше рамото, което ни удари обществото. Аз съм лекар, работя невролог от миналия век. Много добре си спомням, когато ставаше дума за инсулт, тогава, когато се учих да работя неврология, дали ще докарате пациента в първия час или след 2 дни, общо взето нещата бяха едно и също. Инсулта беше присъда, той е присъда и до ден днешен наистина най-масовата причина за смърт в света. Само че, може би точно защото дойде новия век, през 2000-та година в Америка се откри, малко да преди 2000-та година, беше въведено за първи път специфично лечение на мозъчен инсулт. През 2002 година, малко мудничко, но Европейската агенция за лекарства 2002 година одобри това лечение. И 2005 година, забележете, в България това лечение, освен че е законодателно сложено, то е и безплатно за нашите пациенти. И докато през годините, когато аз ставах все по-опитен невролог, видях, че водещите държави
доктор Георгиев го каза, богатите държави започнаха да снижават нивото си на смъртност от инсулт, България продължи да се увеличава или поне да не се променя значимо. Ако щете вярвайте, до 2014-2015 година лекуваните инсулти в нашата страна се брояха на пръстите на двете ръце. Те бяха изключени. Ние имаме клинична пътека от 2005 година за инсулт. И излишно тук да хваля колегите, които организират това, но наистина имаме нужда като общество, като нация от, не знам, дано не са лоши поводите, както при Дорина, но някой, който на своите плещи да се окаже овен и да каже, ами аз няма да се откажа, искам да направя нещо, освен за себе си и за другите хора. Така че аз благодаря. Другата посока. Доста се каза. Благодаря на доктор Георгиев за чудесната презентация. Аз малко бих могъл да добавя в краткостта и насочеността и според мен разбираемостта на тази презентация. Ние, когато говорим, лекарите не умеем много. Не ни учи никой. Лекари ставаме всякакви хора от най-шарения спектър и ако смятате, че лекаря априори по някакъв начин се обучава да говори разбираемо, лъжете се. От първия ден, от първото ми упражнение по анатомия на латински, ме учат да говоря неразбираемо за всички. И ако съм могъл да кажа нещо по, да речем, да, смислено или може би, ако бяхте питали да го учех биология, ще да съм по-разбираем за вас. Така че подобни медиатори, харесвам и също последният ти свят, подобни медиатори са ни нужни. Защо е необходимо все пак и аз да кажа, да знаем за инсулта? И аз ще говоря за статистика, въпреки че се убеждавам, че статистиките по-скоро говорят на нас. Може би и на вас като медии, но много по-впечатляваща е единичната история. И аз така и мотивирам колегите си, и младите колеги, пък и по-възрастните, още невярващи, неверни има много, с конкретни истории. Но все пак статистика, европейския континент, всяка година 800 000 човека в Европа получават инсулт. Това означава по един на всяка минута в Европа. В България това се случва на всеки 10 минути. Всеки 10 минути в България някой получава инсулт. През 2023 аз съм сложил над 45 000, тук имаше по-точна информация, близо 50 000 души в България са получили инсулт. Забележете, те са влезли в болница за инсулт. Най-вероятно има и някакво число малко повече. Но са влезли в болница за инсулт. От тях над 5500 са починали още в болницата. Много ми се искаше да приема статистиката на Дорина за истина. Но повярвайте ми, големия проблем на айсберга се крие в тези, които сме изписали живи. Защото това е вече световна статистика, ние в България нямаме такава. В рамките на една година поне още половината от преживелите инсулт умират. От това, че са изписани в състояние, което затруднява живота им по-нататък. Тоест 5500 са починали в болница и това е по един на час и половина. Най-вероятно от времето, когато сме се събрали днес, само това един човек в България е починал в болница от инсулт. Абсолютно без никакви заобикалки. Това е най-сериозният убиец на българите. Докато сме тук, още 10 българи ще получат инсулт и един ще почине, казах го. И това, което и Дорина каза, наистина е тъжничко, но всеки от вас може да направи следното нещо. Това е страница на Световната здравна организация, ето я горе. И в нейната страница има смъртност, статистика за смъртност за целия свят. Членовете на Световната здравна организация.
Ето го цвета на България и за мое огромно съжаление той се намира през последните 20 години, от 2000 до 2002 година, абсолютно неотменно на челно място. Средното за Европа е около 80 на 100 хиляди. Тук е средното за Европейския съюз. Средното за Европейския съюз. Ние сме ги издърпали доста, най-вероятно ще да е под 50, ако не бяхме членове на Европейския съюз. Това са държави, каквито искате да си изберете отдолу, може да го видите до вечера в страницата на Световната здравна организация. Абсолютен лидер. Русия ни е мачкала малко, не знам по какви причини, първите 5 години на 20 век. Толкова. Доста говориха, повече аз си... Нека да направя само още една вметка. Може би някакво обяснение, защо в света умираме толкова много от инсулта. Инсулта е болест, която наистина, доктор Георгиев го спомена много отчетливо, искам да го натъртя. Инсулта е болест, при която пациента той разбира последен. Или ако разбира, няма как да ни каже това нещо. И затова е огромна ролята на здравите хора около пациента с инсулт. Всички симптоми, които той каза, и аз не ми се иска да разводнявам, наистина инсулт с инсулт не си, цитирам пак дори на инсулт с инсулт не си прилича. Наистина симптомите могат да бъдат най-различни. Но нека да не разводняваме, поне през вас, рупора да бъде, симптомите на инсулта са 3 и толкова. Защото те покриват 95% от началото на инсулта. Но, ако не се бръснеш в този момент, ако не се погледнеш в огледалото, пациента не разбира, че му е изкривено лицето. Ако не държи нещо целенасочено, и то да е ценно, защото инсулта не е нещо, което ръката ти увисва напълно веднага. Първите минути ръката е непохватна. Тя е, спомена го, мишката не ме слуша, нещо не мога да си нацеля мишката. Основният, как да кажа, кос и на 112 и на нашето мислене е спешността все пак. С уважение към пациентката, която е получила инсулт в развитие, има и такива. Има инсулт, който в болницата се усложнява, защото този травматичен процес продължава. Но нека да не бъде като по анатомия, не разбираем. Инсулта има 3 основни причини и нито една от тях не се разбира от пациента веднага. Афазията, думата не става. Трябва да говори по телефона, за да може да се разбере, че не може да говори. Да мина направо на лечението, защото това според мен е онази светлинка в тунела, която може би ще ни изведе, благодарение и на вашите усилия. Разбира се, много добре е човек да не получава инсулт. Много добре е да следваме рисковите фактори. Пациентите винаги питат, но как да не се стигне до тук? Да, най-важното обаче, поне от моята камбанария, даже от моята камбанария изглежда някак си лесно. И аз продължавам да се питам, защо хората не идват на време? Има лечение на инсулта. В България е безплатно от 2005 година. Цялата модерност на лечението е покрита на 100% от здравната каса. От 2005 година. И ще ви покажа колко са им лекували инсултите през тези години. В България. Но, стана дума, клипчето е страхотно. Забравете моя слайд. Тромболиза се нарича, нека името да е просто водещо. Тромболиза означава вливане на едно лекарство. Трябва да го влезеш в подходящото време и може да се разтвори с сирек, ембола, който е запушил кръвоносния съд. Разбира се, изисква много бърза и точна диагноза, разбира се, селектиране, но това не трябва да е водещата позиция. Идете на време, защото това лечение действа само в първите 4 часа и не признава националния празник, нито събота и неделя, нито това, че дъщеря ми в момента е ангажирана и не може да ме закара до болница. Не ни е виновна бърза помощ в никакъв случай. Всеки български дом, всеки, надявам се, има кола. И първите часове
на инсулта позволяват пациента да бъде закаран както искате до болницата. Разбира се, аз съм от страната на тази, която ще кажа, че за съжаление не навсякъде може да посрещне такъв пациент. И аз съм тук, за да ви кажа, че ние пък от 1 година, 2 години близо, като вече и медицинско дружество, работим в това ние да сме готови да посрещнем нашите пациенти навсякъде. И най-важно, 365 24/7. Говорихме си с доктор Стойчева, хора няма, има болници, включително и инсултни центрове, ще видите, които през нощта няма дежурен лекар. А един лекар не може да лекува инсулта. За инсулта изисква лаборатория, изисква скенер, изисква аптека, изисква много персонал. Инсултен център. Все пак ние го направихме и ноу-хауто се разпространява, т.е. не може да кажем не може да стане. Стана държавна, голяма, трудна, мудна и всякаква вид болница. Мръсна, каквото речете. Става. Другия вариант, отново повтарям доктор Георгиев, когато тромболит има начин да стане и ендоваскуларно лечение. Това е още по-целенасоченото лечение. Защото тогава вие лекувате тромба на самото място. Ще ви покажа пък моето клипче, да не се хвали само доктор Георгиев с клипчета. Опа, да, ако може да го пуснеш само. Което общо взето повтаря това по-симпатично някакси. Това е малко по-медицинско. Но ето го водача, пъхнатия катетър в кръвоносния съд на мозъка. Това е трудна работа. Това наистина не може да стане навсякъде, но тромболизъм може да стане навсякъде, във всяка болница в България. Ето го водача. Изглежда страшно, но не е толкова. Още повече, че искам да кажа най-важното. Имаме светлина пред нас. С тази методика в момента в България навсякъде се лекува сърдечен инфаркт. И може да... Аз съм сигурен, че вие, работейки в нашата сфера, ще знаете, че в България смъртността от инфаркт намалява с годините. Благодарение ето на тази методика за лечение. Вече това може да стане и в мозъка. Въпрос на време индустрията беше да произведе такива устройства и за мозъка. Има, разбира се, ще има и още по-добри, и още по-хубави, но това е едно дефинитивно, специфично излекуване на инсулта. Излекуване на инсулта. Времето е много важно. Изключително важно е това да стане в първите часове. Забележете, когато говорим за ендоваскуларно лечение, може да удължим даже този прозорец проклет от 4 часа. Може би с още час-два, в някои случаи повече, но имаме време. Просто обаче пациента не може да дойде на другия ден или да си легне вечерта с надеждата да му мине, както го има много често. И тя майка ми, тя и друг път малко е завалала говора, ама като легне и се наспи и сутринта е добре. Това е вярно. Тя е имала малки инсулти до сега. И ги е преживявала. Продължаваме. Наистина. Тук един наш личен рекорд, да знаете, че това се прави в България. Това е тромба, измъкнат от артерията на една пациентка. А това е възможната линика, която имахме. Нямахме по-дълга. Просто като излезе да го премерим. Това е тромб, запушил артерия в мозъка ви. Общата дължина на артерията на тромба е поне 10 сантиметра. Това е извадено от главата на човек и тази жена, при други презентации съм я представил, която от коматозно състояние проговори и ни разказа там, че чака абитуриентската на нейната внучка. Изглежда много даже сълзливо и нагласено, но аз пак вярвам, че може би конкретния случай учи повече и впечатлява повече, не знам. Ние се впечатляваме от дължините на... Аз ви казах, по принцип лекарите са доста сбъркани хора. Впечатляваме се от дължината
тромба. Не можеш да събереш много лекари и да им пуснеш снимка на бабата. Те ще кажат, що им покажеш тази баба тук? Но ако ми покажеш това, всички ще кажат, вау. Еми, и аз трябваше нещо да ви оплаша малко. Ето други вадени тромби, тук вече не е от нашия екип, но така или иначе да видите, че тази анимация всъщност е реална и тя се върши. Това лечение го има по света. Това лечение, слава Богу, го има и в България в много малко места, за съжаление. Сега, последните 5 години. Последните 5 години табличния вид, искате ли да мина на този, който ви харесва повече. Така. Общо взето, хоспитализациите, този спад по време на COVID-а се отчита в целия свят и тук ставаше дума за проблем в достъпността до болницата. Тоест това, че сме отчели 21 година 40 000 инсулта, не значи, че са били по-малко. Със сигурност са били дори повече, но ставаше дума за достъпност. Знаете, за време, когато не можеше да се приеме друг пациент освен COVID, или хората се страхуваха, или лекарите се страхуваха. Ние бяхме също същите хора, от същото тесто. Някак продължаваме да се страхуваме още. Ще настигнем, със сигурност ще надминем тази пикова година 2019. Хоспитализирани, болни от инсулт в България. Хубавото е, че забележете, над 130 звена в България лекуват инсулт. Имат договор с касата, имат персонал, имат ноу-хауто да лекуват инсулт. За съжаление, само около 50 вече, между 40 и 50, правят съвременно лечение. Ще кажете, другите какво правят? Ми рехабилитация. Съвременното лечение на инсулт се провежда в около 50 звена. До тук не че е кой знае колко обезнадеждаващо, но все пак. Тук искаше една анимация да покаже нещо, което няма трудно ще го покаже. Имах предвид, че 1177, 994, около 1000, 1347 са тромболизите през последните 5 години. Около 1000 годишно. На пръв поглед, ако нямаме тези числа, ще кажем 1000, правилно, 1000 българи са спасени. Ма вижте 1000 на тази бройка. Това вече е действителен мащаб на програмата, на чарта, на схема. Както да е. Ще видите, че аз имам пък амнестична афазия. Това е едно затруднение да намериш точната дума, когато ти трябва точно. И когато се притесняваш, когато си длъжен да говориш разбираемо, а ти си иска да говориш неразбираемо. Брой тромболизи в България. Брой тромболизи в България през последните 10 години. Това са лекувани българи с единственото признато в света лечение. Брой. Ще излезе малко самохвално, но общо взето, след като тръгна центъра в Светана, нещата се промениха доста и наистина говорим за едно. То не е ренесанс, защото то не е имало такова време преди това, как се казва, едно събуждане на обществото, благодарение и на вас през последните 2-3 години по темата инсулт. И пак ще се върна на това. 50 центъра са според мен на България предостатъчни като брой. Само че дори да приемем, че са разпределени териториално, повече от половината от тях, това е годишен брой тромболизи, които са провели. Повече от половината от тях правят по-малко от 10 годишно, т.е. по-малко от 1 месечно. Реално работещи центрове, за съжаление, са много, много по-малко. 54 болници през 2023 година,
и само, забележете, 3% от всички инсулти се лекуват с тромболиза. Процентите същата работа. Вижте, до 5%, реално 2/3 и повече от центровете лекуват по-малко от 5% от своите инсулти по модерния начин. Реално тези, които лекуват над 5% от инсултите си през годината, са тези центрове. Според мен тук трябва и да похвалим колегите, защото ние тръгнахме буквално от нулата преди няколко години. Света Ана, София Медика, Русе, Пирогов, Свети Георги, Пловдив, Токуда, Свети Пантелеймон в Пловдив, център, където се проведе първата тромболиза в България, Свети Пантелеймон в Пловдив, Стоян Киркович, Стара Загора, Пулс, Благоевград, Хасково, Национална кардиологична болница, Горна Оряховица и Смолян. Далече не са университетските центрове. Токуда, Свети Пантелеймон и НКБ са единствените центрове, на които не сме вляли кръв. Другите центрове са колеги, които са минали през Света Ана, така че опита може да се предава. Опита в това отношение е заразен. Ние, лекарите, с удоволствие виждаме излекувани инсулти. С удоволствие виждаме баби, пак ви казвам, ние се радваме на тромбите, но с удоволствие виждаме хора, които ни казват благодаря. И няма лекар, който организационно, ако нещата са добре при него, да ви каже, аз не искам да лекувам инсулт добре. Но за съжаление, това са процент тромболизи през 23-та година. И това е тъжният слайд, защото в 81 неврологични звена, 81 неврологични звена в България, които лекуват инсулти, не са провели нито една тромболиза. Това са броя хоспитализирани през годината пациенти. Някои от болниците виждате почти 1000 болни без нито една тромболиза. Това са 81 болници. По отношение на тромбектомиите, нормално е, в целия свят нещата са малко по-бавни, но отново сме на дъното с, забележете, огромния 0,1% инсултите в България получават това готино лечение с водача и с тромбекстрактора, който може да вдигне пациента на крака още на масата, докато се провежда. Това са проведените тромбектомии, това са центровете, в които някога такова нещо въобще е правено. От моя гледна точка нещата са трагични. Не знам от ваша. За въпроси са отворени. Може ли един въпрос, доцент Клапачки? При положение, че тези два подхода са съвременното лечение на инсулт, което предполагам се прилага в много по-голям мащаб в страните в Европейския съюз, в Щатите със сигурност. Каква според вас е причина да ние толкова драстично много да изоставаме? Ако мога с едно изречение да ви отговоря, ще наистина да съм факир. Пак ще кажа, най-вероятно се чувствам дори както се я питали защо сте такива лидери. И аз трябва да доста да се въртя тук и да се червя. Първо, съвременното лечение на инсулт стана видимо, стана прицелно, поне за българската медицинска общност, наистина последните няколко години. Когато все пак показахме, че може да се прави. Обикновено нещата се хвърлят и сега, ако говорите с някого, на организацията. Организацията, държавата ни е такава, хората ни са, с извинение, необразовани и така нататък. Сигурно е така. И пътищата ни са лоши, ако погледнем за Елхово, но пък там и Бургаска област е същата като явност. Пътищата ни са лоши, линейки няма, дежурни няма, лекари и сестри няма, споменах ви. Голяма част от тези, аз не ви показвам болниците, за да ги сочим с пръст като лоши колеги. Те това лечение го знаят, но в една
голяма част, ако посетите областните болници, стълбовете, така наречени на нашето здравеопазване, неврологичното отделение през нощта няма лекар, защото общо лекарите в отделението са 4. Няма как да ги разчекнете да работите събота и неделя и всяка сутрин, че да ги има и нощта. Проблем с кадрите. Говореше се, че дори апаратура. Инсулт е едно от благодарните неща от към апаратура. Последно апаратурата ще ви е проблем. Скенер има вече навсякъде, т.е. този въпрос също е преодолян. Когато обсъждахме, дай Боже, национален план на инсулт да имаме, това стъпката въобще имаме благодарение на Дорина. Абсолютно никой в България, защото ние от звезда, от лъв до лъв сме, така просто медицинската ни общност. И национален план не правим, защото който пръв посегне е онзи, който трябва да го дръпнем обратно, нали се сещате? Това е обичайна такава народна психология наша. Дорина като външен човек отиде и каза, и професор Сервезов, ако се не лъжа, 21 година подписа, да, България е солидарна с Европейския план за борба с инсулт. 21 година, да ви напомня, сега сме 24. Няма нито ред за български национален план за инсулт. Защото се смениха сигурно 5 министра от тогава и не можем да сформираме комисията. Тази комисия, като сформира единия министър, другия е разваля. Не е министър виновен. Твърдо ви казвам, тук не става дума за... Това не са неща, които трябва да чакат министри. Друг отговор. Просто ти изборявам, сещам се. Не е цената проблем. Платена, тъй добре платена. Аз доскоро бях един от хората, които говорех, че трябва да се финансира. Финансира се с новите промени по клиничните пътеки, с договора с касата. Очудващо и за мен всички предложения на дружеството по инсулт бяха приети. Последната. Ние направихме опростяване на алгоритъма. Имаше, например, елементарно нещо, но няма как да не вляза в блатото. Има едно условие, имаше едно условие. Когато лекувате инсулт, спешно, специфично, да има пациента с 2 абоката. Абокат знаете какво е? Трябва да му сложиш абокат на едната вена и на другата. Не ме питайте защо, но това от 2005 до 2024 беше непроменимо. Сега може с един абокат. Слагането на другия абокат понякога е невъзможно. Аз винаги губи време. Невъзможно го отменихме, забележете. И това е още една крачка към дайте пациента, имаме време да направим. Например, простичен пример. Тоест, аз, според мен, добре се казва, представям си го като някакъв вид осмоза. В смисъл, малките крачки от ляво, от дясно, от вас. Вашата, надявам се, да е много по-голяма. Моите са, както ме виждат, единично число. Единствено число. Това е. Едни пречки са добре премахнати, финансите са по-добре, но отговорът е някъде там. Отговорът е онзи с кривата на Световната здравна организация и там няма как да избягаме. Само ако позволите още един въпрос. Какво е средното приложение на тромболизата в Европейския съюз? Има ли някаква статистика? Все пак да се сравним. Ние сме тук 3% стане. 15 е, да речем, държава, която се справя сносно. Чехите са лидери с около 30%, в света направим 27%, т.е. не е невъзможно. Каталуния и Чехия правят по 30%. И пак към статистиката ще ви върна. Доколко прилагането на тромболиза намалява риска от тежките последствия от инсулт? Това е единственото смисъл. Тук две мнения няма. Пак казвам. 98 всъщност е началото. Историята е такава. Откриването на молекулата съвпада с генното инженерство. Историята за мен е интересна, но ще вляза в много неразбираем такъв режим. Една бактерия произвежда човешкото нещо, което има в човешкото тяло и вече е достъпно. Не може да взимате от хората кръв, за да произвеждате това лечение. Това лечение го има у нас, но се произвежда с генно инженерство.
1998 година щатите решават да опитат това лечение за инсулт. И по ирония на съдбата, тъй като това е абсолютна новост, дават на един мой колега, прохождащ тогава в Бърно, първото пилотно американско изследване на инсулт е на Чехия. Разбира се, по-добре по-далече, защото може да стане нещо. 1998 година обаче всъщност FDA одобрява това лечение. Ако вярвате на FDA, са колко? 26 години до сега. Ако вярвате на EMEA, на европейската, 4 години по-късно също е одобрена. И забележете, 20 и поне 2 години нищо ново не се намери за инсулт. Идете при моите колеги, каквито и да са колеги, от дерматолозите, не искам да споменавам онкологията, която е на световно ниво върви всеки ден, няма болест, за която 20 години да не е намерено ново лекарство. Това е единственото лечение до ден днешен. Опитвано е какво ли не. Повярвайте ми, включително устройства, дигитални сега напоследък, вживени електроди в мозъка, каквото се сетите. Нищо ново не е намерено по-добро от това. Тоест, тромболизата всъщност ние имаме достатъчно опит. Направили сме над 5000 тромболизи вече и мога да ви кажа, смъртността я повлиява не особено, ако трябва да сме честни. При 100 000 лекувани с тромболиза, 100 000 без тромболиза, смъртността не мърдва кой знае. Мърдва, разбира се, но това, което обаче обръща, съжалявам, че го нямам този слайд. Представете си така, извинявай. 10-11% от инсултите умират в болницата. С или без тромболиза, за съжаление, нещата не са променени. 65% без тромболиза инвалиди. 28-30% с тромболиза инвалиди. Двойно понижение на степента на инвалидност. И почти тройно увеличение на хората, които си тръгват на крака след инсулт. Това е големия бенефит на тромболиза, на съвременното лечение. Че спестява огромната част, и за мен тази тежест трябва да е. Сега, що ли ви го казах, че не повлиява смъртността, най-вероятно това ще излезе най-отгоре. Не дейте. В някаква степен от инсулт понякога е по-добре да умреш, защото преживелия инсулт влачи, носи това, което разболява и обществото, и семейството, което казва и дори. Нали, трагично е. Инсултите, разбира се, е по-добре да не се случват. Но големия бенефит на съвременното лечение, то не е съвременно, на специфичното лечение на инсулта е, че всъщност драматично намалява процента на инвалидите. Това, което споменах като цифри, е нашата лична статистика на Центъра в Светана. Тройно по-малко инвалиди и петорно повече на крака. Ние ги измерваме там по едни показатели. Този, който може да отиде до асансьора и да си натисне сам копчето да си тръгне, е нашата бройка. Не да го закарат и близките му да търсят големия асансьор с носилка. Това не е добрия резултат. Самичкият пациент да дойде и каже: благодаря, докторе, и с турбичката да натисне следно има дископатия и да си тръгне. 5 пъти повече, ако се лекувани с тромболиза. И това ние го вършим 10 години. Мога да ти гарантирам, че това е всъщност, мога да ви гарантирам, че това е всъщност истинския резултат. Аз предлагам другите въпроси. Извинявам. Има време да се поставим. Разгледаме нашата тема, новите технологии в помощ на лечението на острата фаза на инсулта. Тук сме дали няколко кадри във връзка с проблемите на ниво областна болница.
но трябва да се похвалим, че вече ни е обновено отделението от 23-та година, работи обновено с ремонт и с закупена нова апаратура съвременна, благодаря, разбира се, на ръководството на болницата. Сега ние колаборираме с рентгеново отделение с възможност за своевременна диагностика на заболяването на централната нервна система, исхемични мозъчни инсулти и кръвоизливи. Също така имаме възможност за наблюдение в сектор в реанимация, където тежките случаи се поставят на интубация. И имаме и операционния блок сектор неврохирургия, където се извършват операции на мозъчни кръвоизливи при показания и също така и декомпресивни краниотомии при повишено черепно налягане. Болницата закупи съвременна апаратура. Разполагаме с апаратура за доплеросонография, електромиографии, електроенцефалографии, също така и за отоневрологични изследвания. Друг е въпросът с кадрите, че са още търсим медичен персонал. Сега, неврологията на болница Рахил Ангелов участва от 2022 година в платформа за телездраве от водещата света компания за здравеопазване въз основа на изкуствен интелект. Ние сме в пилотен проект с болница Света Ана, нашата неврология, с неврологията на Света Ана, като с този проект сме първи в Европа. Трябва да отбележим, че направен е софтуер, инсталиран е софтуер в нашата болница, както и в болница Света Ана. И когато имаме инсулт или кръвоизлив, системата алармира и на GSM-ите на колегите рентгенолози, неврохирузи, невролози се появява силен сигнал и ние вече виждаме дали се касае за кръвоизлив, дали за исхемичен инсулт, дали трябва да се направи, преценяваме тромбектомия или тромболиза, нали, съвременното лечение, в съответствие с конкретния случай. Трябва да отбележим, че преди този проект са правени единични опити за тромболиза в Перник, но сега имаме стройна организация и връзка между двете болници, защото по международни стандарти, когато тромболизата не е адекватна, няма резултат, трябва да бъде насочен пациента за тромбектомия. Тогава вече ги насочваме към колегите от Света Ана. Тромбектомията, тук много хубаво обясних доцент Калпачки, изваждане на тромба от съда, като благодарим и на доцент Калпачки, ръководител на клиниката, и на доктор Лелевски, който е национален консултант по неврохирургия, за съдействието. Благодаря на нашето отделение, защото за този период от 22 година имаме 22 тромболизи, като 20 са успешни, напълно излекувани болни. Сега тук да дадем една статистика, че за този период от октомври 2022 година до момента са обработени от изкуствения интелект над 2000 образни изследвания, скенери на болница Света Ана и Рахил Ангелова. И какво показват резултатите? Значително подобрение на времето за приложение на тромболиза и тромбектомия при пациенти с исхемичен мозъчен инсулт. Изключителна точност за откриване на мозъчни кръвоизливи над 95%. И също така пациентите и невролозите са имали по-бърз достъп до резултатите от изследванията и по този начин се намалява времето между чакането от скенера и подходящо лечение при болния. Ето тук са обхванати 4 групи пациенти. Пациенти с оклузия на мозъчни артерии, с мозъчни аневризми, вътремозъчни кръвоизливи и субдурални епидурални хематоми. И това да отбележим един интересен факт, че VISAI е създаден в 2016 година
във връзка с един случай, пациентка, която е оперирана успешно, мозъчна операция, обаче, понеже е направена твърде късно, пациентката е починала и това е мотивирало един неврохирург, доктор Манси, с друг негов колега, пак доктор Голден, който пък е специалист в компютърните технологии, да създадат този изкуствен интелект 2016 година, за да може здравеопазването да бъде по-бързо, по-интелигентно и в критични неврологични заболявания, като инсулта, да бъдат по-бързо, всичко това да се осъществи по-бързо, да има резултат в прогнозата. Значи, тук пак да отбележим и това, че специално е проектирано да предупреждава рентгенолога, невролога, неврохирурга в работния процес и да ги свързва в екипи за грижи в реално време. Това е много добре за нашата работа. Директорът работи по посока за създаване на нов скенер. Пък аз от своя страна търся млад персонал и така призовавам, ако има желание някой специалист или пък желание за специализация, тъй като нашето отделение е единствено за областта. Има много интересни случаи и това може да бъде много полезно за целият професионален стаж на човек, който желае да специализира. И накрая да заключим, че инсултът вече е лечим. Да успокоим хората. Благодаря за вниманието. Аз само искам да направя една вметка. Това, което искахме да покажем в тази част, беше, че 2016 е открит дизайнерът. Да. 2022 е пилотният проект. И ние вече работим с това. Тоест, виждате, че технологията вече е на терен. Не е причината в липса на достъп до технология. Наистина е добре. Това не е никаква самоопасност. Всъщност ние сме само потребители. Но хората, които докараха проекта тук, наистина извършиха според мен нещо, с което България може да се гордее. Това е няколко има в Европа подобни вече работещи проекти. Случаите, в които се налагаше да си гледам телефона, докато говореше и доктор Георгиев и Дорина, бяха на такива съобщения. Мога да ви покажа това, което показа доктор Стойчев, всъщност е в реално време. Сега зарежда образите. Аз ще се опитам да ви ще разреши, доктор Стойчев, да кажа още няколко думи. Проданов на 67 години, роден 21 юли 56 и така нататък. Реално всичко, което се случва с този човек, в момента разбира се заби. Ето всъщност неговия скенер. Аз мога да, виждайки си пръста, мога да видя различните срезове. Какъв е смисъл на... Защо, как помага, заедно да кажем, изкуствен интелект? Когато се направи този скенер, ние наистина се борим за минути. Може да не ви се вижда странно, че един адвокат може да смени нещата, но борим се за минути, защото мозъка умира наистина много бързо. И дадената част на мозъка може да се крие говорът или способността да държиш с ръка нещо и следващите 5 минути тази част да е загинала. Прави се снимка на пациента. Как стоят нещата? Има рентгенов лаборант, който поглежда какво излиза. Рентгенолога не е там при пациента, за съжаление. Рентгенолога е другаде и той управлява поне още различни. В нашата болница има и обикновен рентген, друг скенер, резонанс. Тоест в този момент се правят различни изследвания. Той стои на третия етаж в другата сграда и чака на компютъра това, което става. Рентгенови лаборант обикновено е първият, който забелязва, забележете, рентгенов лаборант, че нещо е по-особено. Телефона. Да, сега всички имат телефони, но шефе или там, доктор или кой си, би ли погледнал какво е там? Рентгенологът трябва да отвори това нещо,
съответния пациент, да го погледне и той и да каже, този най-вероятно е с пресен инсулт. Чакай сега на кой да се обада. Се обада на шеф, ако е работно време, на шефа на неврологията, горе-долу може да се задвижат нещата, ако не съм на пресконференция. Шефа не е най-полезното същество. Никъде в медицината най-малко, да ви кажа, от този ви го казвам. Нашата клиника върви по-добре, откакто станах шеф. В смисъл, по-добре се справят колегите. Трябва да звънна на дежурния невролог. Ако имам график някъде, по стената ще намеря графика. Кой е днес? Коя дата беше днес? Кой е дежурен? Чака да му звънна. Невролога също трябва да отвори някъде в системата. Слава Богу, имаме система. На другия етаж, на другата сграда. Ще отворим, но това е стартиране на компютър, зареждането, както виждате, нещо. Невролога трябва да каже, чакай сега, на мен ми трябват такива и такива изследвания. Дай да звънна в лабораторията, че ни трябват спешни. Пак звъни, телефоните прегряват. В спешно отделение трябват ми 2 души, които да пренесат болния, защото трябва да махнем всички други, трябва да махнем счупените крака, болящите корени, главоболята и да има 2 души да вземат този пациент и с приоритет да го закарат къде ще се лекува. Също трябва да звънем на спешното неврологично, на интензивното неврологично, където да му запазят легло. Там го чака някой, който да зареди пък лекарството и да го вкараме. Когато тромболизата е въведена, целта е била в болницата да се справите за 1 час. За 1 час, като влезе пациент и стане ясно, че е с инсулт, след 1 час да му натиснем, да му вкараме лекарството. В момента средното време в Цветана е 20 минути. Средното време ви говоря и през нощта, и на 3 март, и на бъдни вечер, сумарно. Защото какво прави изкуственият интелект? Много бях дълъг пространен. В момента той, благодарение на хиляди милиони образи, даже ние го образуваме все повече и повече, колкото повече гледа, той отдиференцира до някъде, малко по-добре може би от рентген и лаборант, че има проблем. И тогава изпраща съобщения на лаборанта, на лекаря и на дежурния, евентуално невролог. Като той знае, благодарение на графика, кой е дежурния невролог. Той знае, говоря в преносен смисъл, машинката, софтуера. Тези хора получават в едно и също време, в реално време съобщения. И те могат да погледнат и евентуално да стартират някаква процедура. Ако образът е още типичен, че няма съмнение, вече се уведомява и интензивното неврологично, и спешно, и лабораторията със съобщение. И ако пациента твърдо е с инсулт, ще уведомим вече и доктор Елиовски, който е дежурен да сформира екип за ендоваскуларно. Ако е повече, тук пише, ако са повече от 3 часа, ще отида в ендоваскуларна зала. Ако са под 3 часа, ако има анамнеза че тук има кръв, веднага да се пуснат изследвания. С съобщение директно смисъл разпределя една дървовидна структура. Представете си, колкото повече, само че тя е обратна, колкото повече е вероятността образа да е инсултен, толкова повече хора по веригата получават съобщения едновременно. Само аз получавам всяко съобщение. Мисля, всичките твои пациенти ги виждам, независимо от твое име. Получавам съобщение. И аз, разбира се, в един момент нататък, тъй като не съм изкуствен интелект, спирам да го гледам, което не е хубаво. Извинявай, ще добавя само още нещо. Ти каза за организацията, която създава, защото в един момент от предишно поставяне на време график става паралелен, съответно и съкращаваме с това. Той тук аз така не мога такова съобщение да измисля. Но от друга гледна точка, аз искам да акцентирам на друго, че пациента може да е в Перник. Разбира се. Не може да му се направи тромболиза. Големия плюс е това. Но тромбектомията може да бъде направена в София, Света Анна и пациента вече се организира да бъде транспортиран. И това е нещо, което се случва ежеседмично. Нали така? Един тъжен факт. Докато си говорихме, ми се обади доктор Григорова от Разлог и доктор Павлов от Силистра, на които, за съжаление, не мога да помогна по този начин. Те ми звънят да ми кажат за някой свой пациент. Вероятно, аз не ми вдигнах. Така или иначе, но те ще трябва по Viber, по друг начин да ми изпратят скенер да видя. Перешката болница, аз миналата седмица бях извън България, мога да видя какъв е скенера веднага, като е направен. Какво става с тия строк центри
за пациентите опашки, да може да има екипи като вашите, да се реагира с такава скорост. Все още сме в долага и не сме разпределили погача. Аз ви предлагам този въпрос да го разгледаме в следващата такава среща, когато ще акцентираме само върху надяваме. Сега искам да обърна внимание и на последната част. А дали може да ме извините, наистина, с огром, защото имам друг ангажимент в 1 часа, че трябва да тръгна. Наистина, безкрайно съжалявам. Да. Аз мисля, че отговорих на това, което мога, което съм убеден. С огромна почет съжалявам, наистина. И на екипа, и на вашата работа конкретно. Сори, че бях отчета вчера и днес тук е напред. И червената. Успешен ден. Аз смятах, че от вас зависи и за това да ви се представя. Аз не съм лекар, аз съм невропсихолог и афазиолог, така че ще надникнем колкото е възможно в черната кутия по отношение на афазията, т.е. онзи проблем като последица от инсулта, който всъщност отнема най-човешката част от индивидуална така иерархия на човека. Сега, коментирахме вече процента на засегнатите от инсулта и с 25 до 30 хоспитализирани пациенти с инсулт всъщност имат афазия. В подкрепа на това, което каза и доцент Калпачки, изключително сега тромболизата вярвам, че се прилага при определени критерии, но когато имаме приложено тромболитично лечение, всъщност щетите от инсулта и по отношение на афазията са значително намалени. Защо? Няма да приповтарям какви са причините за инсулта, но основно афазията, която представлява нарушение, езиково нарушение, за експресията, за вербализацията на нашите мисли и за разбирането съответно на отправени към нас мисли, се случи, тя зависи основно от обхвата и локализацията, т.е. мястото на инсулта. Така че когато този обхват е намален, се намаляват и щетите от така евентуална тежко изразена афазия, която много трудно се преодолява. Дори в така тежки случаи, след малко ще стане въпрос на глобалните афазии, тежките сензомоторни, това остава така тежка инвалидизация и щети, които са в 90% невъзможност за възстановяване на езиково и говорно възстановяване. Тук съм подбрала този слайд, като съм избрала флуентността като показател. Защо флуентността? Защото нормативната ни реч, която сме свикнали при общуване, при комуникация, представлява гладкост, представлява граматичен строй, който всъщност ни да позволява да изразиме така своите мисли, надежди, абстракции и така нататък и съответно да ги възприемеме от околния свят. Основно афазиите се разделят на две групи, като моторни експресивни и сензорни експресивни. Което означава моторните афазии, виждате в долната част, както и сензорните, че така не са с еднородна природа. Възприето е в неврологичната практика да коментираме, както че нито един инсулт не си прилича
но има толкова афазии, колкото пациенти с афазия има, което ще рече, че независимо от общата така концепция, че инсулта с неговото място, локализация, тежест, степен и така нататък, има отношение образованието, има отношение преморбидната личност, има отношение на гласите, мотивацията на съответното лице, за да получава тази помощ. Да, в контекста на тези моторни и сензорни афазии, при моторните афазии всъщност е съхранено разбирането, но експресията може да варира от тежко нарушена, липсваща, до по-леки форми, които всъщност представляват така нарушен граматичен строй, което този тип афазични състояния всъщност се представят като телеграфен стил. Младите хора могат да не разберат телеграфния стил, защото вече не си пишем телеграми, нали? Но така се оказва. Докато сензорните афазии, освен неразбирането нали, на чуждата реч и продукцията, която те имат, с мелодийски пациенти нямат се автокоригират и за съжаление се нарушава и писмената реч, т.е. четенето и писането, което прави човека с така тежка невъзможност форма. Разбрах. С степента, с вида афазия си представлява предизвикателство по отношение на тази езикова загуба. Но етапите възстановителните, сега в контекста на тромболизата и това, че пациентът се тръгва, разбирайки какво всъщност може да се движи и какво трябва да направи, за да напусне съответното здравно заведение. По-рано острия етап се изключваше като помощ някаква рехабилитационна. Поради тежестта и поради нали, други такива субективни причини. Под-острия етап и резидуалният етап всъщност са едни чувствителни етапи, в които може да се направи оценка на афазията и съответно да се така приложи рехабилитационни действия. И хроничният етап, който е след 6 месеца, където всъщност рехабилитацията продължава. Нарушенията, с които трябва да се справи един речен терапевт, всъщност разбирането, спонтанна, целенасочена, повторна реч, но и с когнитивните нарушения. Когнитивните нарушения, това са познавателните функции, памет, внимание, мислене, цяло и екзекутивните функции, които всъщност представляват нашето планомерно действие в обществото, в личен план, в социален план. За да се уточни афазията, трябва да се направи лингвистичен профил на тази афазия. Това се извършва с стандартизирани тестове, Бостън и Кертес тест. Те са валидизирани за страната, но тези тестове се администрират в рамките, дори и в кратките им версии, в рамките на 60 до 120 минути. Невъзможно в тези етапи да се проведат пълноценно. Така че всъщност колегите логопеди, които работят така по значимост, разделят батериите, за да могат да имат опорни точки на своята рехабилитация. Така, терапевтичната помощ, подготвени в страната всъщност така във водещите университети, които имат специалността логопедия и в частност афазиология, защото афазиолозите са тези, които се занимават с възрастните пациенти, когато вече имат езикови и говорни нарушения при наличието, че са имали така съхранени и развити вербални способности преди това. Те са обучени всъщност в каква форма в резултат на този лингвистичен профил, колко често и колко дълго да провеждат своите занимания. Така, не само битува, а международната препоръка е колкото по-рано, толкова по-добре да се приложи терапевтична помощ, за да може да се възстанови максимално езика.
Това се основава всъщност на този прозорец на пластичността, който се отваря след инсулта и който се смята, че в рамките от първия до третия месец може да имаме някакво спонтанно възстановяване езиково, но до 6-тия месец всъщност е един чувствителен период. Но, идеята, нали, когато се казва каквото се случи до 6-тия месец. След 6-тия месец, нали, мисията е невъзможна. Това не е така и абсолютно доказано, да не изпадаме в така научни детайли, статии и гайдлайни, че няма невробиологична причина, която да ограничи терапията до 6-тия месец. Напротив, една терапия, речева и дори физикална, може да продължава от година-две и до края на живота в някакви порции интензивни занимания и да разширява езиковата способност на пациента. Начина, по който афазията засяга качеството на живот, тук диаграмата е така доста показателна. Виждате, че отново съм в грешка. Така, виждате, че след инцидента се води до социална изолация, съответно това нарушава и качеството на живота. Но не само афазията и социалната и последващата социална изолация са причини за нарушеното качество на живот, както ви казах в началото, тя се съпътства и с когнитивни нарушения. Когнитивните нарушения и социалната изолация доставят пациентите, които освен по органичен тип, в чисто социален план, времето им се съпровожда с лошо настроение, с депресивни чувства, с тревожност и всичко това, не само пациента, нали, страда, но страда и неговото семейство, което трябва да се справя с тези задачи. Сега, целите на терапия, кратко аз вече ви казах, първичната цел това е максималното възстановяване, нали, на езиковите способности, но освен това трябва да се обърне внимание и на фокус да бъдат и когнитивните увреждания и вторичните ефекти на социалната изолация и така състоянието на настроението. Защо обръщам внимание на настроението? Ами защото при една депресия пациентите се демотивират и към като отношение и към самата рехабилитационна дейност, била тя нали, двигателна физическа, била тя към речева рехабилитация. Сега в този смисъл речевите терапевти не винаги са намерени в центъра. Видяхте една богата клиники на картата на България, то ако трябва да отбележим там, където може да се намери такава рехабилитационна помощ, тя би била скоро като така начин подготвим колеги, нали, в тази специалност, защото вече в разминаването, че ние не попадаме под сектора. Така че няма как всъщност, нали, да бъдат обезпечени болниците и клиниките навсякъде с подобни специалисти. Нали, в нашата клиника неврологична аз работя, но това са още няколко така клиники в водещите, нали, в столицата и други по-големи градове. Другото място, на което могат да бъдат колегите, това е в санаториалните центрове, но за съжаление и там имаме едно пропукване. В какво се състои? Преди години в санаториалните центрове под формата на пътека само афазия, наличието на афазия при пациенти, пострадали от инсулт, беше причина за двукратно, интензивно, 10-дневно въздействие върху тях. По-късно тази пътека отпадна като самостоятелна и остана възможността. Трябва да има и физически, и
речеви нарушения, за да може да се използва тази пътека. Една от малките стъпки, според мен, е всъщност финансирането на подобна пътека. Нали, ние вървиме така към съвременни методи за лечение и за рехабилитация, но трябва да споделиме, че дори в развитите и с висок икономически стандарт страни, здравните системи ограничават рехабилитацията при афазия. Тоест до някаква степен, защото това е един много сериозен ресурс, който дори високия им стандарт не може да покрие. Но поне в нашата страна да имаме онези опорни възможности след инсулта, когато има афазия, да получат съответната консултация, практическата помощ и насока на близките, да бъдат привлечени като котерапевти, защото в повечето случаи те стават основните терапевти според начина, по който си представят как да помогнат на близкия. Той не само, че не е най-краткия, той може да доведе и до капсулиране, защото всъщност афазията става непреодолима и за самия пациент, и той предпочита по-скоро така да отхвърли терапията, отколкото да показва така крайната неспособност за справяне. Освен в специализираните болници за рехабилитация, имаме частно практикуващи логопеди и на частни центрове за рехабилитация. В по-големите градове и наскоро така подеха една кампания за обучение, за така теоретична и практична посока на работата с афазии по-специално. Терапиите или електронните терапии, сега в рамките на COVID-пандемията те се развиха доста, защото нямаше възможност за така лице в лице рехабилитационни занимания и показаха, че има тази възможност. Те са едно спасение по отношение на отдалечените райони в страната, но са и една възможност за допълнителна доза терапия от страна на логопедите, които така работят, и афазиолозите, които работят с афазии. Сега тук съм отбелязала, че се касае за асистирана помощ. Нека не забравяме, че за да работи с електронни подготвени терапии, пациента трябва да има съхранено разбиране, възможност за четене, т.е. да разбират граматиката и синтаксиса, за да могат да приложат указанията и сами те да си помогнат. Това е възможно при леките степени на афазия, но при умерените и тежките степени това трябва да се извършва асистирано от страна на афазиолога или обучен близък, който може да активно, защото въпреки така възможностите на електронните терапии, те стават недостъпни самостоятелно на пациентите. В този смисъл малко отворихме как изглежда афазията в черната кутия. Тя наистина отнема така и до някъде и личното достоинство на пациента, накърнява надеждите, плановете на семейството, преживява се много драматично, сама по себе си тя представлява, когато е в умерените и тежките степени, представлява тежка така инвалидизация. Изключително много наистина открехнете. Повече открехване беше в черната кутия, защото за афазия почти не се говори. Така или иначе. Ние само я констатираме. Той не говори. Искам да изясня. Не говори е дизартрия, т.е. има някакви парези в език и уста. Но истински език това е афазията. Т.е. да загубиш собствения си майчин език, на който си говорил от раждането си, или да не го разбираш. Благодаря на всички, тъй като имам часовник, затова ще ви кажа един виц, който ми се роди в главата току-що. Конференцията ми да бъде блиц, се оказа просто виц. Затова заповядайте, заповядайте на кафе. Може би още нещо позитивно. Предотвратим, лечим и победим и е на фона на картина на Донка, която е по много интересна
технология е реализирана, наречена е Гладиоли. Първото на залата е арт-терапевта с нас. Жени Моичева, тя може да разкаже за някакви неща и продължаваме заедно.